Brawl Stars, който ще ви показвам мои скинове, без да искам влезнах някъде и такова. Нека да започваме и на 80 абоната права в Brawl Stars група, който можем да играем заедно и да снимам видео, как може да се видите на видео дори. Така че да, нека да ги направим. Благодаря ви за 72 абоната, не толкова май да, толкова. И нека да започваме, защото вече нямам търпение. На Сели онзи ден ни даде на всички безплатен скин, който той е много як и аз много ми харесва. Затова съм с него, защото трябва някакви призалки стреля. Имаме този скин. И той е нормален, но мен повече ми кефи той, защото има винаги повече работи. От Нита нямам скин на Нита, защото кога да имам скин на Нита, аз по принцип имах и друг акаунт, който беше с 6000 купи, но заради сега новият сезон, който аз не ми даде да си го инсталирам и аз от Happy Mode си го инсталирах, тая Brawl Stars, затова инак играех същата, само че, нали знаете, миналият сезон и не ми даде и аз сега играя пак. Нека, на кода нямам, защото, да, казах ви. На тоя ще видите от едно яйче на края на видеото, ще ви пусна едно видео, което вчера от едно яйче пак на хето тоя от Legendary, който той ви дава по принцип най-повече такива скинове дават, не знам защо. На Ел Примо нямам скин, за жалост, аз искам скин, той е мечок или как искам го, защото ми е много як. Така и сега на Поко нямам скинове, има яки скинове, например ето тоя, който много е як, или пък например ето тоя, който пак си е як. Хора, събота и неделя, всеки ден, т.е. събота и неделя през седмицата ще има само всяко ново видео. Събота и неделя, не знаете, по едно видео на ден. Аз мога да правя по 8 събота и неделя, защото нямам работа. И стигнахме. Аз с тая не играя, защото тя е много слаба, тя не може да прави. Дори бих ви казал, че Нита е по-силно от тая, разбира се, защото имам скин, само ето този скин, инак нормалния скин. Мен ме кефи повече ето този, защото е много як. И на Dynamite от вчера играм, защото аз повече играех с Бъс, за да го дигнам. Нямам скин за жалост. На Пени. И на нея нямам скин, ама трябва да ми даде, защото там нали знаете с деновете, когато започнеш с Brawl Stars и ти дава после Медгър, или пък например забравих му името, забравих му името, както и да ви кажа, тая е по-добра от оная, защото в футбола аз играя много с тая, но в миналия ми акаунт, в то не съм играл. И сега всеки ще ме попита, що не играя с тая, защото аз не обичам тая губа се, не знам защо, не знам, и се седи така само на 0, играл съм една игра и съм загубил, пак съм си 0, така че да, не играя заради това с не. И Бъс имам само ето той е със жалост. Ето той е безплатен, но няма да ми го даде. Инак е само ето той и той. Нека видим тоя. След един ден не знам какво става. От Митик хора, аз днеска получих Митик. Legendary пак отново, ама ето то тук. Но айде да изиграем поне няколко игри, само често, защото тук съм в някаква група и аз не знам каква, няма име. Нека да започваме с кой да играя. Мисля с код, защото
той бие много силно. Не, с Dynamite, защото той изстрелва ликети. Абе да, нека да е така. Ще играя, защото джемовете са ми много важни, защото ако, например, искам да си взема или бронер, или скин, за да го снимам на видео също, аз нека сега... Опа, нищо не стане. Нека сега да снимам. Нека да започваме да видим сте спечелиме ли, сте минеме ли. Аз на видео винаги губя, когато не снимам на видео много печеля. Тук не знам защо губя. Ама аз не играя толкова често. Аз играя половин един час и спра после пак така. Аз Dynamite няма да бъда. Айде, почвай да чупиш! Не към него! Аз умрях! Аз не можах и поне една рецепта да остана. Те много бързо ще ми нападат, аз трябва някак си да мина така, за да не ме виждат. Ама сели той там и те това ме се отъсняят. Така, бегай, сели, бегай. Айде! Давай! Дали ще можем и ние да спечелим поне на... Не! Тука! Така, давай! Не! Те са много бързо, не! Ние нямаме време дори да... Че поне да разваля така. Не, баба, така ще му убие то. Да. Айде, Васили, това, бегай, Защо бега? Страх ли те? Не, ти самоубийство, да те е страх, бата. Ти просто... Хора, ако искате, аз имам PlayStation, ако искате и на PlayStation видеа да снимам, как играя GTA, например, или Fortnite. Повече Fortnite аз играя някакви други работи, защото аз не обичам. Играя само едно и това е единствено. Е така. Але хора, се загубих! Хора, хайде, давайте! Това е последната игра. Коя? Не е последната на Brawl Stars, по принцип. Ела, бе. Ти мен самоубила си, бе? Да, машина. Аз си скутам, те няма мога ме видят. Стреля му тук. Така се стреля ми, никой няма мога да ме види. Загубихме, хора, няма как да спечелиме. Тези? Аз не знам вече какво стана, бе. И тук, както ви казах, че ще видите от Legendary този скин.